Казаки! Знам. Рупай. Ади. Рупай. Ау, не ръка. Заги. Ръка, ръка. Ади, ръка, ади. Ау, дискама. Само да се запази. Не, моля те, мек. Затвори вратата да видиш какво може да прави. Да, долу ще стигна. Ох, аз сядам на колелото. Аз съм си тук на колелото и само снимам. Аз съм редакторът на филма. И една си го. Аз тук се карам това колело. Отпуска! Да, снимам го. Вече как да не го снимам, бе? То пучо. Сега ще се свърли. Не, че не хапи по краката. Да, ти ми каза, една сутрин идваш и викаш, Меки е бил от тая хата на главата. Мраза с бобито. Как да го намеря бобито, къде е? Мама, мраза с тя. Криво ми е бобито. Боби! Мале! Съдър! Занимавай се тази хубки, не боли като гъртен. Факта. Само го гледам. Мраза с бобито. А тази бобито. Това клипче вече ще го сложа в това. Играй се на пане ръка. Не. Как може? Бобито да повали Мекия. Мекия май след да се предава. А не. Фаща бобито. Почти. Мързелив. Ти заспал. Не е заспал. Бускай го. Отказва се. Ето бъдем дискотеката. Ти няма да участваш. Ни карамота не си да дур. Само си намери телефона и ти... Чао, Мек.